Братлета срещу сестрета. Обличане. При жената има правило: една дреха носена ли е веднъж на публично място, то през следващите 6 до 18 месеца тази дреха не може да бъде обличана отново. Мъжът душне дрехата от тук оттам, ако не му се насълзят очите, още става за носене. Багаж. В багажа си за почивка жените слагат по 2 тоалета за всеки ден, по чифт обувки за всеки от сезоните, чехли, джапанки, пантовки, кърпа за глава, кърпа за ръце, кърпа за тяло, кърпа за всеки случай, шампуани, балсами, кремове, сапуни, сапонерки, прибори, покривки, мини сешуар, мини ютия, мини блендер, мини кафеварка, мини... Мъжът си сменя гащите и чорапите, слага по още един чифт в чантата и се чувства готов. Все пак знае, че каквото и друго да му потрябва, жената ще го е взела. Обществена тоалетна. В обществена тоалетна жените първо покриват тоалетната чиния с половин до една ролка тоалетна хартия, добавят отгоре втори пласт от няколко мокри кърпички, поръсват с дезинфектант и завършват с още един пласт тоалетна хартия, след което започват да вършат работа в клекнала поза без да се допират до чинията. На мъжете едно дърво на улицата им е достатъчно, ако няма дърво наблизо може и без дърво. Преди излизане. Жената започва подготовка за напускане на дома 2 часа предварително, като последните минути винаги са като финал на напрегнат трилър, критични и недостатъчни. Когато трябва да излиза, мъжът си надева в последната минута единия от двата панталона, които притежава, намества си мътете в него да не му стяга и е готов. Къпане. За жената всяко къпане представлява една спа процедура с парна баня и ароматерапия. Биват нанасени всякакви козметични течности с аромати на билки, плодове и зеленчуци, а през това време натрупалата се масивна гореща пара яростно се опитва да избие през ключалката на вратата на банята. Мъжете застават под душа и считат всяка намокрена част от тялото си за вече изкъпана. Посоки. За жените понякога ляво е дясно, но никога дясно не е ляво. А пък мъжът си мисли, че като знае кое е ляво и кое е дясно и вече е на Магелансина му. Шопинг. За жената шопингът е още един вид терапия. Тя влиза в магазина, щателно разглежда всеки отдел, всяка дреха, пробва всичко и когато магазинът е пред затваряне, тя си взима това, което си избрала първоначално. Мъжът влиза в магазина, вижда панталон, пробва го да види дали не му стяга на мъдете, купува два от един модел, но в различни цветове да може да ги редува. Гледа да свърши работа в рамките на 60 секунди. Предмети. Жената знае във всеки един момент къде се намира всеки един предмет в къщата и извън нея. Мъжът има способността да не вижда това, което е пред очите му, стига да търси точно него. Мултитаскинг. Ако мъж върши дадено нещо, то нека светът да спре, ако може, но поне да го свърши като хората. Жената има физическата и психическата възможност едновременно да готви и да чете книга, докато държи в ръцете си 2 средно големи деца и говори по телефона с майка си за това как се опитва да не разконцентрира мъжа си, който гледа умислено в запушената мивка. Подаръци. Жената обича подаръци, които притежават емоционална стойност. Да може да си ги гледа и да си въздъхва от емоции. Мъжът е доволен, ако подаръкът служи за нещо. Реже ли, стриже ли, идеален е. Разговор по телефона. Когато говори по телефона, жената може да надхвърли неограничените си минути и да натрупа сметка, докато споделя живота си в детайли. Мъжът говори по телефона така, сякаш след всяка изминала секунда телефонът става все по-горещ и прогаря ушите и мозъка му. Чистене на дома. Жената чисти дома така, сякаш повече никога няма да се живее в него и ще си остане в блясък завинаги. Мъжът чисти само там, дето се вижда, че е мръсно, другото няма значение. Способност за запомняне. Жената може да ти каже кога е рожденият ден на вторият ти братовчет, както и какво си правил на която и да е дата. Мъжът всяка година научава датата от сватбата за първи път. Внимание! Генерализирането на база пол е изключително неприемливо. Абонирайте се за канала, да не се абонира той за вас.